Уважаеми зрители, вчера и днес се пикат на геомагнитните бури, както вече знаем, предизвикани от слънчевите изригвания според прогнозата на Международния център в Потсдам, който следи данните на 13 геомагнитни станции в северното и южното полукълбо на Земята. Магнитните бури представляват вариации във формата, посоката и силата на геомагнитното поле и са резултат от сблъсъкът между него и слънчевата плазма. В такива дни по-уязвими са хората, които имат сърдечни проблеми. Какво трябва да знаем за магнитните бури и как да се предпазим от тях, ще научим от кардиолога доцент Светослав Георгиев, с когото се срещнахме в неговия кабинет в Университетската болница за многопрофилно лечение Света Марина. От него разбрахме обаче, че и той има малко по-различна теза за това какво представляват всъщност магнитните бури и как ни влияят те. Доцент Георгиев, какво е първо да кажем вашето мнение за така наречените магнитни бури и според вас отразяват ли се те на нашето здраве или не? Здравейте, радвам се, че можем да проведем този разговор. Винаги ми е било много интересно, когато започнем да говорим за определени неща, които ни заобикалят, без да имаме твърди доказателства за тях. Явно магнитните бури са много интересна тема за всички в нашето ежедневие, защото те са нещо, което не зависи от нас. То се случва, то е свързано с слънчевата активност, но и до момента никой не може да каже кой е потърпевшия. Аз, моя съсед, моята съседка или по принцип хората. Защото в такива ситуации на младите хора почти нищо им няма. Никой не се оплаква. На възрастните хора им се случва нещо и те намират вариант да си обяснят това, което им се случва с магнитните бури и може би това е причината толкова много да се дискутира въпроса. Определено има някакво отношение към нашето здраве и то по-скоро към моментното състояние, но едва ли той проблем е толкова тежък, за да бъде извеждан на първо място, особено в такива топли дни, като вчерашния и днешния. Казвате, все пак има отношение в коя сфера по-скоро? Нали, така се тиражира, че засегнати най-вече са хората с високо кръвно хипертониците. Ами, вижте, хипертониците, какво е хипертонията най-напред? Хипертонията е състояние на организма, което отразява възможността на този организъм да се адаптира в дадената ситуация, в дадения момент, така че да се самосъхрани. Тоест, кръвното зависи от това колко вода пием, каква храна едем, колко сме спали, дали имаме бъбречно заболяване или нямаме, дали сме 2 метра или 1,50, защото по един начин се хранят мозъчните структури с едно налягане при 2 метра височина, по друг начин при 1,50. Дали сме 120 кг или сме 60 кг, дали имаме болен бял дроб или нямаме болен бял дроб, дали сме работили или не сме работили, дали като го мерим сме седнали или прави, т.е. хиляди фактори. Вероятно и магнитните бури имат някакво отношение в целия този комплекс от фактори, които определят кръвното налягане в този даден момент при този конкретен човек. След 3 минути на същия човек, кръвното, когато се качи на третия етаж на блока, ще бъде различно. Ама няма да е виновен третия етаж, а просто това, че кръвното непрекъснато се променя според обстановката. То е част от нашата система за адаптация. Тоест, всеки организъм, ние сме създадени така да се самосъхраним. Какво означава това? Във всеки един момент да има баланс в кръвоснабдяването на различните органи, в зависимост от това кой започва да работи повече в дадения момент и има нужда на преден план от кръвоснабдяване. И съвсем логично е, когато човек тръгне да ходи, на мускулите да се подава повече кръв. Това означава там да се разширят кръвоносните съдове, а примерно към бъбреците да се стеснят. Това пък означава малко по-високо кръвно налягане. Ама това не означава, че магнитната буря е причина. Ами представете си, че вие смятате, че магнитната буря ви влияе. Гледате телевизор,
И Емо Чолаков ли беше? Казва, ще има магнитни бури. Какво става? Влиза информацията, вие се стресирате, израсвате адреналин, качвате кръвното, ето магнитната буря ви повлия на кръвното налягане. Тоест, моментът е психологически според вас също? Ами, не мога да кажа, защото няма проучвания, които да покажат точно какъв е механизма на въздействие на тая външна ситуация върху нашия организъм. Възможно е и психологическата компонента да е основната. Интересно ми е, че преди примерно 100 години не съм правил такава историческа справка, но не се спомням някой да е казвал, че преди 100 години магнитните бури са влияели на здравето на населението. Не се го спомням. Не е писано някъде по вестниците, че ето днеска има магнитна буря и примерно болните са били, хората са били по-зле. Преди малко в разговора стана въпрос за северното сияние. Какво е това? Магнитна буря. Хората ходят, гледат. Какво ми се случва? Нищо. Гледат и им е интересно. Никой не се сеща за кръвното си налягане. Общо заето, когато човек е млад, има малко болести. Той не се сеща за здравето си. Няма чувство на болестност. Когато човек стане по-възрастен, вече става по-така чувствителен на тема здраве, усеща нещата по малко по-различен начин, страха от заболяване е по-голям, стреса от това, че може да се случи нещо, се отразява много по-силно върху неговия организъм и това в края на краищата се изявява по различни начини. Дали ще бъде с прескачане на сърцето, дали ще бъде с повишаване на кръвното, дали ще бъде с безсъние, защото си мислим за нещо. Тие неща трябва да се имат предвид. Поглеждайки само магнитната буря, аз не съм сигурен, че тя не действа кой знае колко. Във вашата практика все пак идват ли хора, които да се оплакват точно от това и какво ги съветвате в такъв случай? Като причина да изтъкват точно магнитните бури? Ами, определено много хора ми казват, че те им влияят. Определено не обръщам внимание на това, обръщам внимание на другите фактори, които могат да бъдат контролирани и които трябва да бъдат контролирани, за да бъдат нещата добре със състоянието на пациента, защото каквото и да приказваме, това са неща, които не зависят от нас. Сега, това, че днеска е 35 градуса навънка, не означава, че ние трябва да си посипем главите с пепел. Това е природата, ние сме деца на природата. Ще го изтърпим, така както сме изтърпявали минус 35, така ще изтърпим и плюс 35. Още повече, че сега имаме и климатици, може да се скрием под тях. Точно в тази връзка, какво ще посъветвате хората? Все пак, нали, би трябвало да се предпазват от жегите. Изобщо жегите как влияят? Особено нали, на младите, на възрастните хора също. Жегите влияят на всички. Сега, по принцип, всяка крайност е опасна за нашия организъм. Човешкият организъм има различни варианти да се съпротивлява на това, т.е. да се адаптира към ситуацията, да може да компенсира тия тежки, резки промени във времето. За съжаление, възможностите за компенсация са едни на 15 години, на 20 години, на 30, на 50, на 80. Тоест, те се стабилизират в периода между 20 и 35 до 40 годишна възраст, след което почват да отпадат тия възможности. Не че липсват. Просто варианта на бърза адаптация намалява. При което хората, колкото са по-възрастни, стават по-чувствителни към тия крайности. И в този смисъл ние съветваме, тъй като няма как да дадете лекарство на един човек, за да му оправите скоростта на адаптацията, няма такова нещо. В тия случаи съветваме по-възрастните хора, особено тия, които имат заболявания, при които е още по-трудна адаптацията, да спазват някакви ограничения,
А те са ясни защо трябва да ги казвам. Като е много горещо, да стоите на по-хладно. Като е много студено, да стоите на по-топло. И съответно и повече течности предполагам да пият. Да, разбира се, защото загубата на течности е част от момента на адаптиране на организма. По този начин организма най-лесно излъчва топлината, която кумулира в себе си. И за да не стане температурата по-висока, отколкото е добре за нашия организъм, той почва да излъчва течности с малко по-висока температура и така се охлажда. Да, обаче тия течности са необходими за нашата циркулация, защото в кръвоносната ни система няма само вода, а има клетки. И когато водата се изхвърли, клетките стават повече, кръвта се сгъстява и се създават условия за оформяне на тромби вътре в кръвоносната система. А тия тромби, като запушат важни съдове, се получават много неприятни колизии. Доцент Георгиев, кои са основните причини за хипертонията? Благодаря за въпроса. До сега никой не е отговорил на този въпрос. Няма една причина и, както казахме, дори според някои известни учени, работили в тая насока, хипертонията не е болест. Хипертонията е състояние, което отразява адаптацията в нашия организъм, но не общо на хората, а на конкретния организъм. И е доказано, че при покачване на стойностите на кръвното налягане, колкото по-високи стават те, както за горната, така и за долната граница, толкова по-често след време се развиват мозъчно-съдови усложнения и сърдечно-съдови усложнения. И значи, ако това е едно състояние, правим граница в един момент, там където намесата от наша страна вече носи повече ползи, отколкото вреди на конкретният индивид. Защото нашата намеса обикновено е свързана с химия. Няма нищо по-хубаво от това да живеем природосъобразно и да не вкарваме химия в организма. Но в един момент тая химия почва да става по-полезна, отколкото е вредна. И това е границата, от която нататъка ние говорим вече за болестно състояние. Болесно не защото в момента на индивида ще му се случи нещо, а защото след 5 години от 100 индивида с такова кръвно, 30 ще направят нещо, ако не се контролира кръвното. И, например, тук ще вметна нещо за зрителите ви. Голяма грешка е, като си измерим кръвното, да го сваляме, да реагираме веднага. Това е много голяма грешка, защото в момента кръвното обикновено не носи риск за дадения момент. Риск носи постоянното поддържане на повишено кръвно налягане и то за определен период от време. А ако ние в момента реагираме и рязко свалим кръвното налягане, първо, рязко намаляваме кръвоснабдяването в мозъчните структури. Ами какво става, ако в една артерия има стеснение и като намалим налягането, с което се кръвоснабдява тая зона от мозъка, зоната увисва и не се кръвоснабдява, не се доставя кислорода. Мозъчните тъкани много бързо загиват от липса на кислород. Това добре. Рязко сваляме кръвното, ама какво прави организма? Организма е една саморегулираща се система. Нейната цел е да поддържа равновесието, което избира за най-добро за себе си, защото организма познава стимулите, които получава като хормонални стимули от страна на бъбреци, черен дроб, мозък, бял дроб, мускули, черва, стомах, сърце. Всичко това дава информация, която се сумира и в края на краищата тая информация определя начина на работа на организма. И ние, значи, в един момент даваме нещо, защото решаваме, че кръвното ни е по-високо, рязко сваляме кръвното, което нарушава изкуствено храненето на различните органи в дадения момент. Какво прави организма? Обратната реакция, която обикновено е по-силна, отколкото е нашето въздействие.
кръвното рязко се качва. Ние го мерим, защото като се качи рязко, ние го усещаме, много високо стана, дай пак взимаме лекарство, пак ниско и се получава една такава синусоида, от която излизане няма. Лечението на кръвното е не да реагираме на високото налягане, а да не позволяваме нормалното да се повиши. Това е най-важно да се разбере от хората, защото непрекъснато идват болни, които сами си създават проблемите. А можем ли как да се предпазим от тези проблеми с високото кръвно? Предпазването е най-хубаво най-напред да започне с някои неща, които зависят от самите нас. По принцип, човек боледува от собствените си удоволствия, защото на тях не може да се насити. И ще видите високо кръвно при работохолици. Значи хора, които работят, те са с високо кръвно. При пълни хора. Защо? Хапват, защото обичат да хапват. Дали, в този смисъл казвам, ние робуваме на удоволствията си и нямаме граница там. И в ежедневието си никога не сме така устроени да решим кое е това, което ни пречи най-много. Обикновено търсим причината някъде настрани. Така сме устроени. Да, защо не? Да, другите са виновни, ние сме добре. Въпросът е в това, че има някои неща в ежедневието, които като се променят, имат благотворен ефект върху стойности на кръвното налягане. И това не е валидно в еднаква степен за млади и за възрастни, и за средна възраст. Различно е за различните възрасти, в зависимост от състоянието, но най-важното е контрола на телесното тегло, да не се прекалява с натриевия хлорид, солта. Това, че е хималайска, не означава, че не е натриев хлорид, пак същото. Да не се консумират солени храни. Значи, ако не слагаме сол в храната, а консумираме консервирани храни, всяко месо, което е сухо месо и там на витрината, то е солено месо. Консумираме кашкавари, ние пак поемаме тая излишна сол, която задържа около себе си течности, т.е. задържа ги вътре в кръвоносната система и качва кръвното налягане. Вярно, през лятото, когато ни попадне малко кръвното поради загуба на течности, солта може да бъде дори и полезна да задържи малко от тия течности в организма ни. Но по принцип българина консумира много сол. Така че трябва да ограничим солта в ежедневието, казах за наднорменото тегло и много е важно това. Движението. Защото движението само по себе си, като физическо усилие, балансира тонуса на кръвоносните съдове. Нашите кръвоносни съдове не са мъркочи. Те са живи тъкани. Живи органи, които реагират на ситуацията. С възрастта реакциите им се променят, започват да отпадат, защото те стават вече нееластични, защото стават като стари мъркучи, де са ги оставили на двора. Нали, чупливи, по-нееластични. Докато е млад човек, е с еластични мъркучи. И ако те са живи, това е вашата кръвоносна система. Трябва да я пазите, а това става с непрекъснати физически стимули, които им дават възможност да реагират, да се отпускат, т.е. да ги тренирате. Това са най-важните неща. Цигари, алкохол, кафета, те как се отразяват? Също знаем, че е негативно, така се говори. Пак ще кажа за удоволствията. По принцип, чували ли сте за лекарството дигиталис ланата? То е отрова. Малки дози обаче е полезно. Всичко е въпрос на баланс. И цигари, и алкохол, и какво казахте още там, и кафе. Например, доказано е, че шварц кафето, литър на ден, шварц кафе, има много благоприятен ефект върху организма. Литър, но шварц кафе, не еспресо. Литър и половина зелен чай. Ако може да консумирате, ако може да го изтържи организма ви, защото той има и лаксативен ефект, също има много благоприятен ефект върху организма. Смята се, че намалява количеството на токсичните кислородни радикали, които
се получават в рамките на обмяната на веществата и водят до по-бързо стареене на организма. Това са неща, които обаче, как да кажа, трябва да бъдат балансирани. Не трябва да се прекалява. Ами, за цигарите е доказано, че до 3 цигари, до 3 цигари, има благоприятен ефект по отношение на болестта на Алцхаймер. До 4 цигари не вредят. Над 4 вредят. Но ми кажете един човек, който пуши 3 цигари. Нали? Много е трудно. И просто искам да покажа, че нещата не са нито чисто черни, нито чисто бели, а са някъде в рамките на гамата на сивото. Нали? В определен момент нещо може да има благоприятен ефект върху вашия организъм или върху моя. В друг момент може да има негативен ефект. Всичко зависи от конкретната ситуация. Уважаеми зрители, разбрахте вече какво е мнението на доцент Светослав Георгиев за магнитните бури. Аз обаче ще вметна още нещо. Според данните, магнитните бури може да предизвикат проблеми с мобилните телефони и техниката, тъй като те влияят на електрониката и радиоразпръскването, а също така те създават и индуцирано електричество в далекопроводите. Експертите, уважаеми зрители, отбелязват, че в умерените ширини и конкретно у нас влиянието на магнитните бури е много по-малко, отколкото в близост до полюсите. Както вече разбрахме обаче от доцент Светослав Георгиев, не е ясно дали в крайна сметка магнитните бури ни повлияват по някакъв начин. Жегата обаче, която и в момента е слънчево, ни повлиява със сигурност. Както разбрахме, уважаеми зрители, от доцент Георгиев, не бива да стоим на слънце, трябва да пием повече течности и разбира се да внимаваме и да пазим нашето здраве.